помоля да не бързате да извеждате децата и да си тръгвате, а да уважим всички участници, които са се постарали да направят днес това тържество. Ноември, Ден на християнското семейство или Въведение Богородично. На 21 ноември Православната църква отбелязва празника Въведение Богородично, а в българския народен календар той е отреден за Ден на християнското семейство. От векове наред дедите не са вярвали, че домът е свещено място, в което децата научават най-ценните житейски уроци, както и усвояват важни знания за света. В семейството те не само биват възпитавани, но изграждат своя характер и именно семейната среда е предпоставка за развитие на техните заложби и дарби. Единствено българите празнуваме Въведение Богородично като Ден на християнското семейство. Тук отново се преплитат православния канон и народните традиции, съхранявани и отстоявани в продължение на стотици години. Според преданията на този ден, Богородица била обречена от своите родители на Бога още преди рождението си, а когато навършила 3 години, била отведена до Иерусалимския храм. По време на пътя тя и нейното семейство били съпроводени от своите близки, носещи запалена свеж в ръцете си. Всички останали изумени, когато родителите ѝ я оставили на първото стъпало на храма и тя се изкачила съвсем сама 15-те му стъпала. На най-горното стъпало с благословие посрещнал първосвещеник Захария, баща на свети Йоан Кръстител. Почитането на Въведение Богородично датира от 715 година, когато за първи път празникът е бил почетен самостоятелно. Много от традициите и обичаите, спазвани на този ден, са останали в историята, но денят на християнското семейство е празник, който трябва да почитаме и уважаваме. 21 ноември е прекрасен повод да покажем на близките си колко много ги обичаме и колко много означават те за нас. Семейството е ценност, съумяло да съхрани народността и духовността ни през годините. Затова го посветете на най-близките си хора и се заредете с много, много любов. Верни на традициите си и тази година в село Зетево почитаме и поздравяваме юбилейните брачни двойки, живели заедно. Цели 60 години заедно е семейство Иванка и Нешо Нешеви, сключили граждански брак през далечната 1964 година. А 50 годишни юбилей празнуват семейства Динка и господин Инджови, Йовка и Петър Делчеви, Данка и Нашко Пеневи и Стойка и Иван Иванови, сключили граждански брак през 1974 година. Благословен за здраве по случай празника ще служи отец Силвестър пред църква Рождество Богородично, село Зетево. Благословен Бог нас, сега и непресно, и во веки веков. Амин. Господи се помоли, Господи помилуй. Боже благословни, който правиш сброчили сърдите сега владико прерабите, които ти се молят, и пречи светия Твой дух и освети тази вода, и дай на приемащите Твои раби, юбилярите на този празник Въведение Богородично, за премахване на страданията, прошка на греховете и царини от Бог и освобождане от всяко зло, а тъй също затвърждаване и освещаване на дома им, очистване от всяка сквернота и прогонване дяволското коварство, защото е благословено и прославено пречистото великолепно име Твое на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Христос истински е наш Бог, който се роди в пещера и легна бяско заради нашето спасение. По молитвите на своята пречиста и пренепрошна Света Майка, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Да се глушат по знака на Твоя всички вражески сили, да се глушат по знака на Твоя всички вражески сили, да се глушат по знака на Твоя всички вражески сили. Спаси Господи, роди Твоя, и благослови достояние Твое, православному българскому народу.
Твое жителство. Да са живи и здрави, Господ да дарува още дълги години да се заедно. Амин. Дарил с тази велика чест и радост да имате нас, децата. И всеки от вас трябва да се стреми да ни даде най-доброто от себе си. Посланието гласи: учите майка си и баща си, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Поздравителен адрес към юбилярите от името на Народно читалище Селски будилник 1906, село Зетево, ще прочете госпожа Донка Ташева. От неговата сила носим знака да се стремим да бързаме напред. Скъпи дълголетни семейства, всеки юбилей е повод за радост, но и за мъничко тъга. Радост заради следващото достигнато житейско стъпало и тъга повече от миналото. В такъв ден се прави равносметка, в такъв ден разбираме какво сме истинно свършили. В такъв ден се получават подаръци и поздравления. Да си заедно с любимия човек 60-50 години, не е ли това най-красивия подарък за предаността и любовта, съпътствали двама съпрузи в общия им житейски път? Нека ви е честит юбилеят. Бъдете здрави и щастливи. Завещайте на идните поколения дълбоките корени на българския род, защото през вековете принасяме живата вода и поленичен пред извора и да пием. Живи и здрави! Народно читалище Селски будилник, село Зетево, 1906. Поздравителен адрес от кмета на село Зетево, господин Балганев. Уважаеми жители на село Зетево, гости, скъпи юбиляри! Днес църквата празнува Въведение Богородично честит празник Отче, а ние празнуваме Ден на християнското семейство. Всеки един път, който изминаваме в живота, започва от семейството, от нашия дом. Зато и най-святото нещо, което имаме в този живот, е семейство. И като гледам млади хора, знаем, че ние Зетево ще направим едно сговорно семейство и Зетево да стане най-доброто място за живеене. Желая на всички честит празник на юбилярите дълголетие и след 10 години пак да се найдете тук. Честит празник! Добър вечер, скъпи съграждани на село Зетево. От името на юбилярите искам да изкажа сърдечна благодарност първо към кметство село Зетево, към настоятелство на Народно читалище Селски будилник, към всички вас, защото ако не бяхте тук ви, нямаше да стане такъв голям празник. Поздрав за всички, които науважихте и благодаря за всичко от сърце. На ръка на мама, ето на ръка на тате, като мене няма по-щастлива на земята.
Погледнете, погледнете, между тях сега се смея, че ръцете им са люлка, на която се люлея. Те ми дигат нависоко, стискам и ръцете двете, че това е най-добрата детска люлка под небето. Поздрав към вас ще отправят най-малките децата от детска градина Снежанка, село Зетево, а след това ще поднесат подаръчета, изработени с любов за братните двойки. Не се прави много мир, с него Бог не е благословил. За това ще им благодарим, че със семейство не е дарил. Събрали сме се тук сега по-християнски по дома. Мама вкусна госта прави, кака сръжно и помага и лъжицата водала. После правят вкусна питка, като слънце с маргаритка. Вашите сетите пикатя с мълсеце. Всички сядаме задружни, фащаме се за ръце и се молим от сърце да сме здрави, да сме живи, да сме винаги щастливи. Все така да сме задружни, да помагаме си в нужда, да сме истински християни. Бог с нас да се похвали. Добротрата чука на вратата и да отварям тича мас, да претене тиха в сърцето, да махте лошите от нас.
Църковният ритуал е наследил и запазил от миналото много красота и национално своеобразие. Здраво се крепи обичая, посрещане и изпращане на кумовете. Кумът се остава и днес обект на особено уважение по сватбения ден. Булчанският букет, поставянето на пръстени и отпиването на вино са ни променени във времето и присъстват на всяка брачна церемония. Скъпи юбиляри, нека ви върна в оня вълнуващ момент, отпивайки глътка изкрящо вино, за да си спомните щастливата минута, която ви е събрала за цял живот. Пазете хубавите спомени и нека е честит днешния празничен ден. На здраве! Като две стари дървета, те слушаха как времето преминава над тях. Не ги топли слънцето, само свети и последната птица от клоните отлетя. Те дълго мълчат. Всичко отдавна е казано. Стига им да се погледнат, за да се разберат. Поздрав към юбилярите ще видите в изпълнение на ученици от основно училище при отец Паисий, село Зетево. Майчица си има, нежна и добра, ласкава на люба, с меката пина. Има ми насреща, право на баща, страда не усещам и да се оправя. Братче и сестриче, не се вестя, моята обичам, пълен с много смях. Здравото семейство, мощния отбора, в него се отглеждат най-добрите хора. Семейство е всичко на този свят. Отеха да намери силно рамо и детски къч, щастие и богато. Да те събужда с усмивка рано сутрин, с желание да пуска светила в дънта, да стискаш детската ръчичка и радост детската душа и да забрави всичко. Да се прибираш вече поле, да те прегръщат две ръце, които тревожат се за тебе нощ и ден и да те милват с обич в очите. Семейството е всичко в този свят. Обичайте любимите си хора. Ако мечтаете за тази благодат, раздавайте до болка и без умора.
и още търся нежността, и още сякаш съм суетна, забравила за възрастта. Аз още искам ти да ме ухажваш, да ме целуваш, макар и уморен да си. Аз още искам звездите да ми сваляш и за танц да ме поканиш, както преди. Аз още искам да съм пъргава и мила, живот, макар жестоко да ме мачка, да нося още женственост и сила, въпреки годините с бързата им крачка. Чуйте красиви български народни песни в изпълнение на децата от детска фолклорна група Славейче, председател Милена народни служители Те ще изпълнят Седнала егинка, изпълнена от малките самодейци от детска формация група Славейче. Don't
а след това момче давало злато за девойка в изпълнение на големите самодейци от детска фолклорна група Славейче. Cinco,
Янушке, кого любиш, кого мамиш? Аз си любя вякъл овчар, влакъл Иван, дето прави вити горки и кавали. Направо ми една курка, изписал си е той на нея. Кога преда да го гледам, направил си един кавал, изписал ме той на него. Кога свири мен да гледам. Чуйте песните "Любе, любе, първо любе", Стоян на Ганка Продума в изпълнение на женска вокална група "Мелодия" при Народно читачки селски будилни 1906 с ръководител Мирена Тодорова и ръководител Таня Градиев. писнала, заляло се поро. Млада булка се хванала цял в нанис и сребро. А до ней юнак силен, скача весел и засмян. Поглед хвърля
летно, той е млади и стопан. Скоро слънце ще да зайде, мрак ще замени денят, а гласовите гайди до утре ще речат. Поздрав към юбилярите, вижте в изпълнение на клуб за народни хора Тракийка при Народно читалище Селски будилник 1906 с ръководител Мария Танасова. Те ще изиграят за вас хората Ямболска ръченица и Бачковско хоро.
Пожелаваме ви да сте живи и здрави. Пожелаваме ви да укрепва вярата ви в любовта и добротата, благочестиви и светли да са мислите ви, красиви и достойни да са делата ви. От сърце желаем на всички семейства вяра, надежда, любов в радост и в бури, в трудности и възходи. Благодарим на нашите спонсори, на нашите партньори, на всички участници и гости, без които не би се осъществил този празник. А сега каня всички на празнично хоро и почерк от женски клуб Зорница. Отека да намериш силно радост и детски глъч на щастие богат, да те събужда с усмивка сутрин рано, с желание да пускаш хвърчилата, длан да стискаш детската ръчичка и радостта в детската душа да те накара да забравиш всичко, да се прибираш вечер уморен, да те прегръща две ръце, които тревожат се за теб и нощ, и ден, и те милва с обич в очите. Семейството е всичко в този свят. Обичайте любимите си хора. Ако мечтаете за тази благодат, раздавайте до болка без умора. Нека в навечерието на този хубав християнски празник, посветен на семейството, си пожелаем топло огнище, хубави чувства и много любов и разбирателство с най-близките хора. А тъй като ние сме вече част от семейството на читалище Селски будилник, от името на децата от детска фолклорна група Славейчета, техните родители, ръководителката Мирена Тодорова и корепетитора Танко Драгиев, сме ви приготвили семейен подарък за читалището, с който се надяваме да печелите още повече награди от кулинарните конкурси. Настоятелствено благодарим на родителите, на децата, които припознаха в лицето на Народно читалище един добър партньор и се надяваме, че ще имаме още много изяви съвместно. Благодаря и честит празник на всички! Весела вечер!